чисто новият апдейт на FIFA, хора. Просто това е FIFA 17 за телефон. Виждате, червена карта 88 Роналдо, хора. Виждате FIFA мобил футбол. Очаквайте скоро. До 2-3 седмици ще е излезнала. Очаквайте скоро изцяло новата опитна FIFA с реални играчи, тимбилдинг, когато и събития на живо. Като и събития на живо. Така, това е всичко. Ето виждате колко реално, хора, колко само. Много ще е добре и ние вече да почнем да играем. И вече като си почнем играта ще имаме 10 000 points. Това е благодарение на EA. Просто, хора, FIFA 17, хора. Просто сега ще ви покажа, ако има клип, ама няма още, не е излезнал. Ето, виждате FIFA 15 и FIFA 17, хора, вече. FIFA 17 за телефон. Просто много яко и много. Това, хора, е винаги и винаги ще го помним. FIFA 17. FIFA 17 за телефон. Просто аз нямам думи. Launch Day, това е същото за FIFA 17, само че като излезне ще го имам. Да, аз съм се регистрирал. Хора, това е за FIFA 17. Има още информация. Насладете се. Чао!